Уважаеми зрители, приятели на платформата на Центъра за върхови постижения Наследство БГ. За нас е удоволствие да ви представим поредица от подкасти, в които ще разгледаме същината и съдържанието на рекреативната индустрия. Лабораториите на Центъра за върхови постижения Наследство БГ извършват различни научни изследвания в областта на креативната и рекреативната индустрии. Рекреативната индустрия е предимно базирана в терапиите и услугите, които предлага, върху природни ресурси и продукти. Ето защо ние нарекахме работа с природно наследство. А природното наследство на майка България е огромно, разнообразно и изключително полезно за здравния баланс на хората. Днес ви представям главен асистент Татяна Томова, доктор, която работи в изследванията за ефективността върху здравния статус на мануални техники и различни други инструменти и терапии чрез вендузи, пресопунктура, иглотерапия. И днес сме определили тя да ни разкаже специфично малко повече подробности за уникалният ефект на масаж с манов мед от Странджа. Странджа е област, която ние сме определили като работен пакет 2, който да изследваме и да се повиши социално-икономическата полза и активност в този регион. Здравейте! Здравейте, професор Димитрова. Таня, бих желала да ни обясните по-подробно как се роди идеята за масаж с манов мед и то точно от Странджа. Да. Идеята дойде от търсенето на възможности за повлияването на все повече увеличаващите се съвременни заболявания и то при все по-млади хора, като един хроничен стрес, хронични болки, безсъние, състояние на бърнаут, хронично изтощение, стерилитет и много други. Оттам се зароди идеята да потърсиме някакви комплексни методи за въздействие и се спряхме именно на медения масаж с манов мед, който всъщност самия меден масаж е древна практика и обединява две форми на въздействие. От една страна въздействието на самия мед, от друга страна самите масажни техники, които са специфични, чрез които взаимно се подсилват ефектите им. Прекрасно! А защо, Таня, точно манов мед от Странджа? Защото именно специфичният състав на мановия мед от Странджа го прави един много висококачествен пчелен продукт, който се отличава от останалите видове мед. Той е с високо съдържание всъщност на мана, която се събира от дъбови, букови и иглолистни дървета в района на Странджа, което го прави уникален и е с високо съдържание на витамини, микроелементи, с висока антиоксидантни свойства и противовъзпалителни такива, което го прави уникален за лечението на много състояния, повишава имунната система и е с нисък гликемичен индекс. Какви са основните ползи и има ли противопоказания за прилагането на мановия мед? Да. Основните ползи, тъй като е богат на антиоксиданти, има способността да се свързва с свободните радикали и да извлича от падните метаболити и токсини от тялото.
Той е чудесен ексфолиант за кожата, естествен ексфолиант, което създава възможност да прочисти кожата и да я подхрани в дълбочина. Също така, чрез специфичните си техники, с които се прилага този масаж, се създава по-активна циркулация в тъканите, които обработваме, вследствие на което мускулите се релаксират, отпускат се, намалява се техния спазъм, болката им, както и в ставите. Също така мановия мед е изключително богат на олигозахариди, което се явяват пребиотици, които подхранват стомашно-чревния тракт и това го прави много добър при лечение на храносмилателни стомашно-чревни заболявания, като гастрити, ентерити. Също така, чрез медения масаж с манов мед, ние активираме кръвообращението в коронарните съдове, което облегчава работата на сърцето и не дава възможност да има застойни процеси в кръвообращението, в лимфата. Мановия мед е изключително полезен и при заболявания на дихателната система, тъй като той действа мощно отхарачващо и способства освобождаването от секрети при различни заболявания на горно-дихателни пътища, бронхити, астма, при възпалени сливици, при намалени защитни сили на организма. Меденият масаж с манов мед е изключително полезен и при нервни изтощения, състояния на хронична умора, стрес, безсъние. Също така много активно се използва при състояния, които са свързани с изтощение, с анемия, с кахексия, слабост на организма, с изоставането в развитието. Така че има множество широки противопоказания. По-скоро противопоказанията, при които не може да го прилагаме, са много по-малки и това са при високо кръвно налягане, при състояния с висока температура и конвулсии и, разбира се, при алергия към мед. Може ли да обясните, когато вие прилагате тази мануална техника, точно какво е специфичното и авторското в него? Сега ще ви представиме меден масаж с манов мед от Странджа. Преди да започнем процедурата, е удачно меда да бъде добре затоплен с температурата на човешкото тяло, така че още с самото начало на процедурата да предразположим и да отпуснем човека, който работиме. Обикновено се изсипва първо върху зоната на гръбнака, тъй като това е много важна зона, която е отговорна за повечето дисфункции в човешкото тяло, след което разнасяме равномерно меда навсякъде. Не трябва да е нито прекалено малко, нито прекалено много меда, така че да не се стича. При необходимост, от време на време, ако тялото дърпа повече мед, може да се добави още малко количество. След което започваме специфичната техника за медения масаж, които са последователни помпащи движения с ръцете. Като идеята на тази техника е да се отлепи хубаво кожата от подкожието и да се активира силно кръвообращението в зоните, в които работим. Чрез процеса на осмоза този мед се усвоява в междуклетъчните пространства, като се свързва с отпадните метаболити и ги извежда на повърхността. И това става под формата на специфична лепкаща консистенция като дъвка.
Продължителността на този масаж е много индивидуална, зависи от индивидуалните особености на пациента, от неговата конституция, от неговите нужди, тъй като когато има по-голям процент на интоксикация в тялото, то меда става много бързо на дъвка. Когато не е толкова задръстен организма с токсини, може медения масаж да продължи по-дълго време. В близък план може да се види колко бързо започна да хиперемира кожата и да се затопля. Като наша авторска методика към медения масаж с манов мед е включването на няколко техники от лечебните масажи с идеята да засилиме още повече лечебния ефект върху организма. Освен тези помпащи движения, ние включваме техника на гонещи се палци с усукване на кожна гънка, с което също подпомагаме отлепването на кожата от подкожието и раздвижването на фасциалните пластове. Друга техника, която включваме, е воденето на кожна гънка в цялата зона, която обработваме, като можем да я водиме напречно, надлъжно, във всичките посоки. Така отново даваме възможност фасцията добре да се раздвижи, да е свободно плъзгаща се, така че да няма никъде усещане за схващане, за болки. Също така включваме и обработването на биологично активни точки, така наречените шуточки по гърба, които се използват за диагностика и за лечение на основните жизнено важни вътрешни органи, органи. След известна обработка вече се вижда, меда започва да става много по-гъст като консистенция и в определени зони вече да се образува тази дъвка. Винаги, когато работиме меден масаж, е важно според нуждите на пациента да наблегнем на зоните, които са проблемни за него в случая. Така ще имаме по-мощен лечебен ефект. Когато започне да се образува тази дъвка, зоните, в които всъщност излиза тази дъвка, те започват да стават и по-болезнени по време на работа, което е показател, че сме си свършили работата и изкарали сме на повърхността токсините от тялото. Сега за завършек на процедурата сме си подготвили хавлиена кърпа и топла вода, с което хубаво да отмиеме изхвърлените токсини от тялото. Самата процедура е също много приятна, защото кърпата е топла. Ето така, също много хубаво се вижда колко мощно активира медения масаж кръвообращението. Да, определено изградихме наша авторска методика вследствие на дългогодишни практики в тази посока. Първо, масажа да бъде с манов мед, както казахме, за неговите ползи. От странджа, помпащи техники, които са специфични и реално чрез тях се постига хубаво отлепване на кожата от подкожните структури и раздвижване на фасциалните пластове, което способства всъщност за намаляването на болковата симптоматика и сващанията в тялото. Също така, чрез механизма на осмозата,
като медът притежава високоосмотична способност, това позволява меда бързо да проникне в междуклетъчните пространства и в клетките и бързо чрез кръвообращението да се усвоят неговите полезни витамини, минерали и микроелементи, които съдържа. Вследствие на което меда се свързва с отпадните метаболити и продукти в токсини в тялото и ги извежда на повърхността през кожата, като се образува една специфична лепкава маса, като дъвка. Като ние с нашата авторска методика включихме няколко техники от лечебните масажи, с които да подсилим този ефект на меда и хубаво да отлепиме кожата от подкожните й структури, така че да активираме и имунните възстановителни процеси в тялото. С меда стимулираме и фагоцитозата на лимфоцитите. Така че в много посоки реално работят тези техники. Стимулираме също така определени биологично активни точки в зависимост вече от индивидуалното състояние на човека, с който работиме. Това е прекрасно и всъщност това е една уникална хиропрактика, която действа за възстановяване, реенергизиране на активните потребители, защото те са всъщност важните данъкоплатци, които движат държавата и обществата напред и мисля, че ще има в бъдеще голям интерес. В тази връзка бихте ли споделили с нас вече научни доказателства, които сте публикували във ваши статии във връзка с ефективността? Да. Доколкото помня, вие публикувахте в EBSCO, световна база данни, подобна публикация. Малко повече да ни разкажете за това. Реално погледнато при различни състояния прилагаме медения масаж с манов мед. Много добра ефективност получаваме при хроничните състояния на стрес, на преумора и на безсъние. Също така много добре се повлияват контролните ни групи при хронични болки, които са много характерни. Днес много хора работят статични професии и страдат от различни хронични болки, при ставни възпалителни процеси. Така че да, наистина имаме много добри резултати с различни казуси и все повече така развиваме направлението. Да, направлението. Ние ви благодарим. С това темата за мануални техники и хиропрактики приключва. Ще поканим главен асистент Татяна Томова в следващ подкаст, в който тя да ни разкаже подробности за въздействието на вендузите, които в последно време получават много висока популярност и приложение, включително и елитни спортисти. Имаше в социалните медии направена снимка как един пловец, шампион, целият му гръб е нашарен с вендузи. Благодариме ви, до следващи срещи!